Чуваме ли музика? Още в далечната 1932 година Дюк Елингтън изпява песента, която чуваме. Чуваме ли я? Ня чуваме. И казва, че ако няма свинг, няма смисъл. Свингът е пълен с енергия, много енергичен танц и по това време, но и чудесна причина за нови запознанства. В ползите на този танц са твърдо убедени момичетата и момчето от Линди Хоп България, които показаха мощ на сцената на България търси талант, припомняме си. При мен са Соня Кутищева, Явор Кунчев, Лилия Симеонова и Дамян Найденов. Здравейте! Здравей! Сега като си гледате откъса от България търси талант, какви емоции нахлуват във вас? Аз се вълнувам пак. Аз го гледах толкова много, че вече не изпитвам емоции. Много ли пъти го гледа, Явор? Много. Просто. Исках да направя 5 Ама милиона. Ама доволен ли си или търсиш косури? Докато го гледаш толкова? Доволен съм, за това го гледам толкова много. Добре. Хубаво ви приеха хората. Вие как чувствате ме? Аз всеки път се вълнувам, когато го гледам, и много се радвам, че сме участвали. Вие не сте за първи път на такава голяма сцена, нали? На такава голяма сме за първи път. За първи път, да. Добре, ние ви бяхме сефтето. Да. Е, продължавате, така че ще видим какво предстои. Да. Разкажете малко сега, суинга, това е сложен танц, изглежда лесно. Ние с вас си коментирахме, така ви гледаме как танцувате, но съм сигурен, че нали, това далеч не е така в процеса на осъществяването му. Но вие самите сте хора, които не се занимавате с суинг от деца, а в последствие. Как стигнахте до него? Ето, Явор, ти си създателя на групата. Да, аз съм създателя на групата. До суинга се стига, според мен, естествено. Когато погледна назад, имам усещането, че цялата ми актьорска, танцова и професионална кариера ме е водила натам, че да стигне до суинга. Но защо се стига до необходимост към суинга? Иначе няма смисъл. Дюк Елингтън. Дюк Елингтън. Той си го е казал, човек. Добре, преди това с какво се занимавахте? Разкажете, ти, Соня, си всъщност ти си рускиня. Рускиня, вашите да. Са руснаци. Точно така. Ти нямаш нищо българско, освен мъжът. Точно, и две деца. И деца. Да, и деца. Ама те са наполовина. Добре. Да. Твоя път какъв беше? Ами, моят път започна от влюбване в танците още от дете, но след това станах архитект, за което изобщо не съжалявам. Защо архитект? Ами, цялото ми семейство са архитекти. Добре. И някак си естествено се получи. Наследствено, да. Да. И всъщност дълги години търсих какъв танц, как да се реализирам като танцор. Ти си ми ходила през спортни танци, предполагам, пред някакви други танци. Да, хип-хоп опитвах, пробвах и латино, най-различни неща, обаче нищо не ме грабваше истински, докато не чух, че в България някой преподава танци, които са на свинг музика. Той е някой Явор ли? И този някой се оказа Явор. И преди колко години? 8-9-10 години отидох в залата и от тогава не мога да се спрам. Лили? Ами, моя път е много интересен също. Когато се запознах с мъжа ми, разбрахме и двамата, че много обичаме да танцуваме. Но така, че го разбрахте в един ден? Директно просто почнахме да танцуваме. Да, браво. Истината е, че в моя живот и аз съм се занимавала, може би, през цялото време с всякакви танци. И реално, когато се запознахме, мъжа ми каза, имам познат,
който пуска група по свинг. Искаш ли да се запишем и да пробвам? И така до ден днеш. Просто влязохме в залата и не си тръгнах. Познатия Явор. Познатия всичко, Явор. Всичко. Се насложа към тебе, Дамяне. Ти как стигна до смисъла? Смисълът го намерих на едно свинг парти. Видях първо една усмивка, дамска. После се обидах и видях... Свинг парти, дамско усмивка. Свинг танцовално парти. Добре, извинявай. Да. Тези въпроси често ги получаваме. След тази една усмивка видях още много усмивки и реших, че няма как да не опитам. Отидох и аз на тренировка. Явор беше първият преподавател. Пак всичко опира до него. И от тогава всъщност вече 6 години не съм такъв ден, в който да танцувам свинг. А ти преди това танцувал ли си нещо като момичетата или това ти беше първият танц? Като момичетата. И да. И като момчета, като момичета съм танцувал. Не съм се занимавал. Като различни хора. Като различни. Близал съм в различни образи, защото по-скоро съм се занимавал с актьорско майсторство. Абе той Явор се занимава с актьорско. Всичко опира до там. А Явор професионално обаче, ти Явор защо се отказва от актьорската професия в този смисъл и всичко насочи към танците? Ми, такива бяха годините. Аз завърших 97-ма в класа на професор Бонни Лунгов и тогава беше много трудно за актьорите в България изобщо. Чувал съм, че от ние години особено е било трудно. Да. Не е имало никаква работа за актьори. Не, и телевизии нямаше, и реклами нямаше, и кино нямаше. И затова се насочих към други професии, но не съм прекъснал връзката си с театъра, продължавам да правя хореографии за театрални постановки. А кое е специфичното на свинга? Кое е трудното на танца, не знам, и кое го различава? Той, разбира се, на пръв поглед е много енергичен, наистина носи много настроение, динамичен е танца, но трудно ли е? Може ли всеки да се научи да танцува свинг? Всеки. Всеки може да се научи да танцува свинг. Това е като необходимостта да говориш и да комуникираш и да разменяш емоции, идеи и чувства с други хора. Не е ли много сложно свинг с всички тия поддръжки, движения, акробатични номера? Може да изглежда сложно, може да изглежда лесно, но най-важното е да ти доставя удоволствие. Няма значение какво танцуваш. Ако е на хубава музика и ти доставя удоволствие, всичко останало се учи. Какви са най-честите травми в свинг? Ами... Колена и лакти. Крайниците. Най-много се натоварват заради постоянния баунс, който имаме, който е съществена част от танца. Най-честите травми е, че като си тръгнеш от залата, имаш нужда от още. На мен най-голямата ми травма е постоянна мускулна треска на бузите от усмивката. Това са ти усмихнато. А мъжът ти танцува ли с тебе? Не. Защо? Ами... Трудно му е. Хубаво... Не, всичко му е лесно на него. Хубаво е да има един човек в семейството. Да не танцува. Да седи на едно място. Ми, за да има разнообразие. Верно, децата са малки ли още? Да. Но и те сигурно ще. Ами, ще им се наложи. Ще им се наложи. Какво готвите за следващия кръг на България търси талант? Мусака. Мусака. Добре, с бешамел отгоре ли пробваш? С бешамел готвим нещо много по-интересно, атрактивно. Отново е пълно с акробатики. Вкарали сме малко история, сюжет. Ще видят много нови изненади. Ще има някаква... Драматургия ще се развива. Тази актьорска... Ниша трябва да бъде. Да. Еми, радвам се, че сте щастливи, защото вие сте щастливи, освен с танците, с това, че продължавате в най-хубавото ни предаване България търси талант. Ще се видим живот и здраве, но преди да се разделим, ще ви помоля да потанцувате малко на нашата импровизирана сцена. Винаги. Благодаря ви. Само пуснете музика. Пускаме всичко.